Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодарение на GearBest днес ще направим анбоксинг и тест на новият квадкоптер JJRC H23, което е квадкоптер количка. Както виждате, има 4 гуми и изглежда мега яко. Така, забелязах, че по кутията няма абсолютно нищо интересно и направо ще започна с нещата вътре. Така, да видим какво се вие тук. Така, нещо друго. Оп, изпадна и една книжка. Така, опа. Та, ето какво се крие в самата кутия. Сега ще извадя само нещата и след което ще ги разгледаме малко по-подробно. Тъй, ето го и самият квадкоптер. Това е джойстикът му. И тук имаме някакви неща, които ще разгледам какви са след малко. Така, ще започнем с разглеждането на квадкоптера. Както виждате, гумите са направени от някаква специална гума, така че тирането да бъде малко повече и да спира почти винаги, когато е на земята. Освен това, тук имате две LED светлини под ето това. И освен това и тук също имате LED светлини. Когато те започват да премигат, значи, че квадкоптера батерията му пада. Освен това, батерията издържа от 6 до 7 минути и трябва да го зарежете по 1 час. А радиусът на обхвата е 200 метра, така че мога да го карате на изключително голямо разстояние. Ето тук имате място за малка камера. Но трябва да си я закупите отделно, понеже тя не идва с самия квадкоптер. Ето това тук е батерията. Сега ще завъртя, за да ви покажа и така да го извадим това. То не се вади напълно, някой да не го издърпа веднага и да го скъса. Тук има едно, дето го държи. И това е самата батерия. Ние ще я конектнем обаче малко по-късно. И това е като цяло от самия квадкоптер. Той е изключително лек. Така че ако го карате в домашни условия, няма да имате никакви проблеми, защото това нещо не ми се вярва да щупи абсолютно нищо, освен ако не го карате с някаква бясна скорост. И така, сега ще видим какво се крие в ето това пликче, да го отворим. Първо виждаме ето тази отверка, която ще ни потреба малко по-късно за самия джойстик. Така. Тук имаме две резервни перки, предполагаме едната е А, другата е Б, точно така. И това тук е самото зарядно на квадкоптера. Както виждате, той е с USB, което значи, че може да го зарежете в компютъра. И така, преди да започнем с финалния тест, ще разгледаме и джойстика. Това копче за 360 градусови флипове. От тук може да сменяте различни модове. Тези двата бутона не функционират, а освен това от тук се включва джойстика, ако някой не знае. Този бутон служи за камера, съответно ако имате такава. С този бутон сменяте скоростта на самия квадкоптер. Не ви препоръчвам отново да го пипате. С това тук се издига и естествено се каца, но виждате, това не се връща автоматично, така че внимавайте да не го оставите така, понеже хеликоптерът ви ще започне да се издига без да спира и може да го ударите някъде. Това са различни тюнинг модове, които отново не ви препоръчвам да пипате, понеже по дефолт са си най-добре. И естествено с този тук бутон може да завивате, да давате напред и назад и така. Та, ето тази отверка ви беше дадена, за да сложите и батериите на самия джойстик. Обаче батериите трябва да си ги закупите, понеже не идват с джойстика. Те са 4 на брой по 1,5 V. И така, хора, първо ще започнем с car мода. Първо да включим самия квадкоптер. Ето така. След като включваме джойстика, включваме си дефолт мода. И гледайте сега. С ето този бутон може да си управлявате като количка. Хоп, хоп. Може завива. Мега яко, а? Освен квадкоптер, това си е и една обикновена количка. И така, време да направим и първият тест полет. Да започваме. Няма да обидвам кой знае колко. Ето така е добре. Виждате, че е доста стабилен, което е мега яко. И сега ела тук, my friend. И е време да го спрем. Така, освен това, с този хеликоптер съм замислил да правя изключително много чаленджи и някакви такива, защото в домашни условия с това нещо може да се правят адски много неща. Та може би ще направя нещо с обръчи и такива като състезания, защото се управлява изключително лесно и е изключително бързо. Може да направим нещо за време като състезание или някакви други глупости. Може ви да предложите нещо, ако имате като идея в коментарите. И това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!